Ученичка ще стане. Is it capturing audio as well? Yeah. Yeah, can you say something? Hello, camera. This is the humble beginnings of Molettes. Not so humble beginning, actually. They're progressing faster than Elon Musk buying Twitter. So, yeah, here's to a good documentary. Molettes probably going to be performing at the greatest arena of Bulgaria. It's a prophecy. All of you who are going to be at Storeja, I think that's how you pronounce it. Yes. Enjoy the show, but just wait for what's coming. Right now, it's just a tender hug. Well, it's gonna be a slap in the face later. Enjoy. Темата за старостта не е весела тема, разбира се. Ние си мислиме, че сме все едни, а пък не е така. Трябва като че ли... Абе да, старост. То у мене, а мисли и у всеки един, се борят така две противоположни философии, да ги наречем. Едната казва: не се излагай, спри. Време му е, нали? Каквото си направил, направил. А другата линия казва: това, дето си го казваш, това е сякаш да умреш преди да си умрял. Няма такова нещо. Ти си човек. Нищо човешко не ти е чуждо. И като се изправиш пред някоя трудност и се сложи точката, дошъл е краят, дето се вика. Запомни го това. Стъпваш здраво на земята. Гледаш право към небето. И си казваш: всеки край крие в себе си ново начало. Нека ти разкажа. Слушай, не си готов. Ето сега. След малко да е. И сега, гледай. Много съм ми подреди, майка. Добре сме. Не, кай добре. Лайв. Там пара. Кога се познаваме с Криската, той най-вероятно ме е виждал след родилното, буквално, в някаква 3-годишна негова версия. Просто родителите ни много близки такива семейни приятели. Та цялото детство буквално е изкарано заедно. Юлката беше малкия брат на Радката в този момент, който беше там и прави. Той беше страшно сладко дете в интерес на истината. Една огромна глава беше. Буквално беше като извън Спомням си как сме включвали приено да цъкаме на компа нещо. Ние му даваме му дистанционното на PlayStation. Викаме цъка и тя, то не е включено изобщо отзад. Това ако знаеш. Той се разцепва и си мисли, че бие бос, разбираш и нас. Бях сигурен, че аз играя. Много по-късно пред години след това разбрах, че не съм играл. Брат, ужасно настроение. Айко. Той ще вземе него да пиво ние нас. Преди Молец аз бях част за едно вокал и текстописец на Трибиполар. И беше, между другото, добре, че беше Трибиполар, за да мога да свикна момента, в който пуснат някаква песен, която е в твоя глас нея и стаята си ти и хората вайбват и си такъв. Това, което ще изпеем пред вас, се казва Шарена черга. Аз ходих нон-стоп по разни
уроци, китари. И с баща ми свирих нон-стоп на перкусии, но просто в някакъв момент почнах да пиша. То беше много странно, защото просто беше първа песен и оттам почнаха да се изливат супер много. Аз това си го спомням, брат. Аз всеки път отивайки му на гости, той го казваше нов чънк от новата песен и аз така пея. Трябва и аз да седна. Където и да погледна, все го виждам края. Но много смешно, това с музиката стана супер на шега. Ние супер време си чешехме и си аре ще правим неща, аре ще правим неща, кога. И в същото време си такъв, поредната, нали, прищявка, дето, да, ще стане, ама кога точно не е ясно. Камаре, пробваме нещо така, двамата пеем, пишем песни вече и ръката вече беше по-силно с трибутора. Но това, което беше много интересно, по-скоро между мен и Криската, което и наскоро си дадохме сметка и двамата, че просто свише подредено така, че тия две души, които наистина гледат по един и същи начин на изкуството да се съберат, това се случва веднъж наистина. И затова и нещата стават естествено. И колко е бавна, братле, правилно спешно и колко е бавна. В смисъл, тази песен е 3 минути. Просто да. Добре, че съществува Роми вътре в този свят, за да може да му разбереш. Това е батък Роми, който е виновен за всяко едно нещо, което вие чувате и се наслаждавате на него. Той прави битък, прави микса и мастер, прави всичкото нещо, което вие чувате в тази. Преди 2 години аз имах сериозна работа в сферата на маркетинга в една корпорация. Просто знаех, че това нещо не е за мен и се чудих кое е нещото за мен. И така виждах една прашасала китара във ъгъла на стаята и един ден я хванах, почнах да свиря. Душата ми пееше от щастие всеки път, когато хванах китарата. Тогава реших да наема помещение, което да обзаведа като студио. Това помещение. Дори в началото не се надявах, че това ще ми бъде работата след време. Просто исках да има помещение, в което професионално да творя. Започна да се разчува малвата, че аз имам студио. Първо започнаха да идват приятели, после приятели на приятели. Половина-една година след като наех помещението, реших и да напусна работа и да се отдам само на музиката. Готови ли сте танцувате много? Дните точно в които напуснах работа, Криската ми звънна. Ние тогава се знаехме само на здрасти, имахме един общ приятел. И той ми каза, Робка, нали, гледал съм ти нещата, много се кефа на звука ти. Тук с едно момче правим музика. Искаш да ти пратя едно демо да чуеш. Бихме искали да дойдем в твоето студио да го запишем. И ми прати демо на Еуфория тогава. Което беше супер яко. Тогава влязах да чуя и Мед. И така, тия пичове са много, много яки. И аз му върнах обаждане и му казах, братле, това има супер много потенциал. Много сте различни. Няма такова нещо в България. С удоволствие ще го направя. Ето тогава може би за първи път си казах, това е като истинско, сесът. Любимите ти редове ще повторя. Изведи ме от стая, пълна с празни хора. Пусни ми нежна песен, легнали на двора. Мислим вече тази еуфория. Любимите ти редове ще повторя. Слушайте, следвайте и споделяйте Молец. Подкрепяйте новата българска музика. Чувството да си пред толкова хора е уникално, човече. Не просто да си пред толкова хора, а винаги да си мечтал нещо подобно да ти се случи. Осъзнах, че аз наистина съм част от това нещо. Правим премиера на новия клип, т.е. предпремиера. It's a premiere. It's too professional. Какъв то wallpaper, аз да го снимам ли, не го ли снимам? Да, ела там, братле, да те вкарам отзад, защото... Я кажи кой чакаме пак. Естествено, че Байджо Лайцка. Байджо го няма, ние трябва да излизаме след 20 минути, трябва да е спенси.
Не знам. Съд е 10 и ние отиваме те първа да посрещнем и да вземем Юли. Той каза, че просто отива да се изкъпе и да се преоблече. 3 часа по-късно. Юли го няма. Юли все още няма. Ей, време беше, бе. Аре, бе! Аре, бе! Естествено, обличай се. Аре, аз съм готов. Аз се оставя под моето. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Награда Видеопате 2021 печели Молец Еуфория! Не, хора, не могат да си представите как изобщо това видео беше създадено, няма да изпадам в подробности. Крис Захариев, режисьор, Пламен оператор. Тази награда също е за точно тия двама човека и почти изобщо за нас. Те направиха някакви невъзможни неща. Аплодисменти за Молец! Да правим Криската! Да снимаме как? Снимаме разни клипове. Някаква част от успеха на Молец се базира на факта, че поради много красиви стечения на обстоятелствата, те са заобиколени от хора, които са около тях от Day One. При нас някакси просто приятелството беше в основа на всичко и хората около тях в ключови позиции, които един артист би имал нужда, са хора, които вече са около тях. Имат нужда от режисьор на клипове, имаме това приятелство, имат нужда от оператор, имат тебе. И това, че всички имаме една визия за нещата, което е много, много важно. Ние затова и работим толкова лесно все едно. Да. Защото са те, защото сме си ние, защото правим това, което ни харесва и е чисто. Аз това си мислих, че ме кефи за снимките наистина. Да е някаква най-отбитата кола и не е вътре някакви тарикати. Се спори. Реално е яко, брат. Показваме една част от живота и от хората, която е красивата част, която е добрата и позитивна част, която кара другите да са по-добри просто. Хората усещат тая музика и тя влияе по един много интересен начин. Просто гледах отстрани и виждах как хората просто се окриляват. Всичко, което Молец според мен носи, тая енергия да имаш някакси смелостта да променяш себе си, да мечтаеш, смелостта да се изразяваш като артист, защото според мен това е смисъла на изкуството. То работи някакси в твои вътрешни слоеве без ти да усетиш. И го усещаш чак като е свършило работата си. И цялото изкуство, което ние правим около тях, просто да работи в тази посока, да напомняме на младите хора, че има смисъл да мечтаят и че всъщност няма нищо невъзможно. Дойде едно момиче и ни даде нещо, което глухия дядо е написал за нас. Той е някакъв поет бил и явно. И беше написал такова ревю. И беше такъв, буквално думите са му, аз съм глух и не мога да чуя нищо това, което сте направили. Но текстовете много ме докоснаха и много се радвам, нали, че моята внучка ви слуша и че има хора като вас. Никога не знаеш кога тази птичка, която ти си пуснал, къде ще кацне и за колко дълго ще остане и какво ще снесе там. Това е красотата на изкуството. Бро! Брат, много това толкова. Няма ли си остая? Не бе, аз си взех пеняк, глед. Верно е, ти много се гледаш с вода и сапун, не си ли се бръснал? Бръснал съм се. Аз защото преден път направих забележка, че е се обръснал преди участие и сега се е взел. Бех да стана след тази баня сам преди малко, да се готва. И си спомних как тук в този керем за първи път се молихме преди участие с Сърни и с Юлката. А Рърни почти не е изпускал нито едно участие на Молец. От първото участие на Молец до ден днешен, той е всеки път с нас. Много се озърни, моля ви. Много се Hello everybody! One thing that I tell Chris and Yuli frequently actually, that makes me super thankful,
is that they could have, chosen any other artist. And they still continue, even from the first concert in Troesia. We want Ernie with us over here. Ernie, we're gonna make a song together. Oh, Ernie, hop on this beat. Ernie, do this, do that. And I'm like, yo, these guys are invested. I'm just working with close friends, like family, but we're also just producing amazing music. Let's go, baby. El triple pantenga es algo que sé. Yo no quiero nada, dame vida. Dios me activa con la vida bien activa, la que domina, ando encima. From the United States, Green Valley, Arizona. It's about 40-minute drive to Mexico. I tried my best to enjoy what I had as a kid, but my childhood ended really fast. My dad was a drug dealer. My mom was partying every single night, leaving me to take care of my sister. And everybody around me was, selling drugs, doing drugs. So I was like, this is it. This is my destiny. And that took me into the darkest path of my life. Everybody that I went to school with looked at me as a failure, like, Ernie, you're not gonna be anything. You just dropped out. You're a drug dealer now, dude. I've literally tasted everything. I've done everything you can imagine that, the world shows you that is good, that is cool. But I was so broken. I just wanted to not exist anymore. And I just knew that that wasn't the way, because I knew the pain that it caused people. I was like, there has to be. There is something. I used to go around town looking for another come around, taking cocaine straight to the brain. It was my story. I fell on my knees weeping the hardest I've ever wept at that point. And I cried out to God and I said, I need you. And that was the point in that room. I said, I'm done. I don't know what you're gonna do. I don't know where I'm gonna be. But I trust that you'll lead me to where I need to be. And I wasn't begging God to give me things. I was begging God to give me life. And that's where it changed. Mama, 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 come hold me down and I say. And these are things like with my story is that as a kid, I don't have good memories. But I'm thankful that now God's allowing me to create memories that I'll be able to pass down to my kids. That their father grew up broken, found God, got married, came to Bulgaria, did what he loved, pursued his dreams. So for me, like this beginning with Molets, it's a dream come true. I love these guys and I love you guys. Some hands. Guys, look at this. Molets. Kinda crazy, yo. Look at this. Yeah. Wait, what's the... I need the order. Искам само да кажем две приказки с бата Юли. Страхотни сте и много сме благодарни, че имаме възможността да работим и да си прекарваме животите и да си правим някакви яки работи заедно. Това е най-грандиозната част, която ние някога сме могли изобщо да си помечтаем с силката. И това нещо днес ще ги пръснем и много да дрил. Дрейк, Не усещам, че нещо въобще в Молец се случва заради слава, заради пари, заради класации. Момчета продължават да бъдат смирени, продължават да бъдат себе си. Някакви хора ни питат каква е тайната, каква е формулата, какво е разковничето, къде е уловката все едно. Няма такова нещо конкретно, което да е тайната на Молец или нещо е такова. Тоест има, но тя не е тайна. И това е Божията ръка в цялото нещо. Давай!
Толкова бързо се случиха нещата, че ние почти с Криската нямахме, нямаме времето и нали то headspace да си такъв, какво стана бе? Какво стана? Мислих, че се отнеме поне ни 3-4-5 недели буквално. Но дали сме на Бога, това е абсолютно... Това няма ние как да го изработим. Все едно до сега беше някаква трайл версия на цялото нещо, тук нататък почва работата и то започва работата само защото на нас ни е дадена възможността да се посветим на това нещо. I want to say something. Hey, we didn't throw the stickers. Remember I said prophecy? I mean, we're so stupid. Prophecy takes time. But it's building up for the next big step, the 8th of December. На 8 декември ще се случи най-голямото нещо, което някога, ние изобщо не сме си представили, че ще ни се случи. Септември и октомври имахме толкова много концерти, че първият момент, в който разбрах, беше просто такъв, добре, още един концерт. Ние готвим огромен концерт с капацитет на 3500 човека, само 9 месеца по-късно. Изгражда се декор, мултимедия, работи, имаме режисьор на събитието. Какво значи това? Бях такъв, вау, това наистина ще е нещо велико. I think this is where these 3,500 people will be able to really taste our world. We want them to be immersed in the reality that life is hard, but there's hope. Наистина никой не е готов за това, което предстои. Но ще направим всичко възможно, така че дори да го надградим. Оттатък за първи път сме събрали главните хора на всеки департамент за концерта на 8, който между другото кръстихме началото и края. Средната възраст на хората оттатък може би, не знам, 24-25 години и никой до сега не е правил нищо толкова голямо, никой от нас. И е огромно предизвикателство това, което си представяме в главите, реално да го направим. Ако се случи, може би ще едно от най-големите музикални събития в България за тази година. Едната казва, това, което казва, не се излагай. Спри. Време му е, нали? Супер, имаме го това. Стана много добре. Да. Като филм, бе. Благодаря ти много, Теди. Аз не съм сигурен вече кой ден сме, ма е 6-ти, нали? Не, 5-ти е. Ей, слава Богу, че е 5-ти. Хайде, момчето! Това е много голямо. И ако ситуацията вече не е достатъчно напечена... Абе, Криска, какво се случи? Красна тока, няма ток, това не е генералната репетиция, най-важната от всичките репетиции. Абе, дано да не спре тока на събитието, брат. Какво е тази снимка? Това е Ерни, между другото. Втора провалена репетиция. Поръчните кабели ги няма все още, чакаме ги 3 часа вече. Чачам звънителя. За 3 часа тук има 3000 човек, които ще чакат да направим нещо. Абе, знаеш ли, тук на 8 има един спектакъл началото и края се казва. Дано е хубав. Или примерно мултимедията също, сигурно нещо са се постарали много. Пътна тока, не идват никакви кабели, залата е пълна с маси и практикабели. Това е голям проблем, но какво това? Като пак ще до 3500 човека. 3500 човека. Ма как още да чакам, начаках се как да разказвам за теб, без да трепна поне да не потича. Днес е големия ден. Всички да вземат позиция за работевици, атмосфера. Когато се свивам в еген за пране и врата с чершафи табели, вода на працали обливаме. Забрави, ще те търся по зарани, ако много бързам забави ме. Разказвам ти случки за смях, ти рониш сълзи на тях, като куршум ми падат. Докосвам лицето ти пак, ти бягаш, не знаеш бряг, нека тихо да е тогава. Разказвам ти случки за смях.
Well, I'm kinda concerned about all the people that are waiting in the rain. Току-що ми се наложи да отида да изляза с колата, просто ние сме блокирали цял студентски град. И опашката е до... не знам, до НСС. Може би просто аз не очаквах как изглеждат 3000 човека на живо в една линия. Много си сигурно за това. Толкова се радвам, че го правим това нещо, направо е нереално. Да помълча, с теб дори да е мъгла. Но какво ако целия свят спечелиш, накрая изгониш душата? Последните хора влизат. Повтарям, последните хора влизат. На време. Ние сме в Дакар. Хората искат да я видят и хората имат нужда. Мислете за единия. Един човешки живот да бъде вдъхновен, променен, заслужавал си. Наистина си е заслужавал. Дойде един човек след едно участие и сподели, че наши песни са му помогнали да мине през изключително депресивен момент с помисли за самоубийство и така нататък. Това за мен беше момент, в който аз Да, това беше за мен със сигурност най-силният такъв енкаунтър в някакъв момент. Това да беше единственото нещо, което моя песен е направила някога, на мен ще е тотално достатъчно. Мога никога повече да направя нито една песен, знаейки, че това нещо лежи по някакъв начин и аз съм част от нещо такова. От някаква така, това ми е напълно достатъчно. Няма нужда нито една песен повече. Хайде викай ме по име, просто погледни ме. Твоя живот ще преминем и после пак избирам теб. Хайде викай ме по име, просто погледни ме. Твоя живот ще преминем и после пак избирам. Душите танцуват без допир и дума, червения албум и ме връща. Още малко да остана, без време е за двама. Сега тичам за притча и вричам се пиша и кича се пишно и питаме някакъв чичко, наред ли е всичко. А как да му кажа, че ме обичаш и в понеделник и в моята страшна зима ти поле от слънчогледи и макар и кар високо съм, но ти си моя сенник. Моя душевен мир, къде те намерих. Аз бях млад. Животът шептеше моето име. Тръгнах. Отне ми време, няма да лъжа. Да повярвам, че аз днес не съм миналото аз. Да се събудя с мисли за утре, а не с мисли за вчера. Затова ти казвам, докато си млад. Тичай срещу вятър. Танцувай до край. Хващай здраво мечтите си. И като се изправиш пред някоя трудност, стъпваш здраво на земята. Гледаш право към небето. И си казваш: всеки край
крие в себе си ново начало. Нека ти разкажа. Раз, два, три. Хайде викай ме по име, просто погледни ме. Тоя живот ще премине ми после, пак избирам те. Хайде викай ме по име, просто погледни ме. Тоя живот ще премине ми после, пак избирам.